Само кюфтета и салата вчера, иначе готвя много манджи по една... И луканки Петрохан. Много добре знаем. Няма луканки. Ко ти става, бе? Най-вече на марката Петрохан. Не ям. Букуци, големи букуци. Ние ядем такива букуци. Ние ядем само от скъпото. Ама няма, аз не ям луканки. Вътре има... Харесва ли сутрешния блок? Вътре има пестициди в луканките. Направо може да фанеш да зачениш от такива пестициди от тяло. Директно се ражда един нов лама, гуру шаман. Че трябва да оставиш наследство. Един мини джуниор Стоян Колев. Лама Петрохан Джуниор. И почва и той да ги събира и да такова да ги промема. Събудете се малко, лошо ми правите на главата. Тук стрес ми стана на главата. Мяткай се още малко, опрес косата малко нещо. Чакай се, аз сега ставам. Малко съм рошава, ама аз обичам в такъв рошав вид да се показвам. Искаш да ми дойдеш рошава ли? Ами това ми е най-лошия вид, да ти кажа честно. Идва и ми рошава и с размазан грим, ма не ми идва и раздърпана, дето примерно да сте слагал някой с на коленките и това онова да му обирам гъбите. После да съм, нали? Няма бе, аз съм честна бе, човек, аз съм честна бе, аз си стоя сама вкъщи. Такива да ми се ебеш на главата и да такова, не. Ма ти ми се виждаш широко скорен като цяло. Аз ли? Аз съм широко, ама... Не. Ама сега какво, ревнив ли си? Моля? Ревнив ли си? Не, принцип не съм. Винаги подавам моите фенки на верите си. Мале, те си ги разменят там. Фенките на верите си ги въртят. Просто още от едно време от малък така тръгна, Тянко ги подава, не е проблем. Свърши работа и на Вера, ама ние сме приятели, ние сме като братя. Ай си я въртите една обща. Не, Душички, защо така? Събудете се малко! че си в заведението, не дей крещя. Че не ме интересува. Съобразяй се как крещиш, защото си в заведението моето. Не, че не ме интересува. Аз хич не ме интересува. Рано сутринта дей да крещиш, ти дей на твоите хора да ти фърлят някой лев да изкараш пари, както си се събудила, а не да ми крещиш на главата. Да. Караме се, какво да ги направя? Следим се. Ти трябва да правиш оборот още от сутринта. Не може да чакаш само петък и събота да вдигнеш, да казваш само за уикенда съм. Не става така. Абе, какъв уикенд бе? Ало! Трябва да се бачка и пресен. Нормален човек на републиката. Нали бачкаш бе, нали каза, че ще ми даваш процент. Ма ти каза, че ще ми даваш процент. Еми аз чакам на тебе. Ай, помагайте бе, Елка Стело, лушни тук нещо голямо бе, човек. Лушни тук нещо голямо. Той си мисли сега, че съм угаснярка. Искам да ти хвърлят голямото на челото директно, е така, като го изпукат като Петрохан. Имаш ли голямо?